Чакай. Вече 3 часа и половина вървим. Без капка вода, без капка храна. Само с семки. 2 пъти вече ходихме до голяма нужда с баш патрона на групата. Четата, комитата на нашата дружина бач ради. Дори има гривна повод стар планинар. 2 пъти така се облегчихме с него. Другите момчета не ги знам как още сдържат. Ето го и баш планинаря, приближи към него. Ето е групата. Върви оператори. Вървим тук тъй като самотни коне. И не знаем на къде отиваме. Оператора не се падна. Пуснали сме с така леко спортна музика, защото вече не става без такова. Ще скукаме. Сега отиваме до Сломбоча. След това мислим да се качим до върха, ама надале. Не се знае все още. И след това имаме преход до връх Жълтец. Половината от групата ма съмняват, че искат да се качат. От другата половина ма съмняват, че искат да слязат. Тъй, че хубаво да го заобиколим. Ама и той ма съмняват, че да стане, защото комитата, баш патрона, баш планинаря на групата пак се напребе и ще се качим над шибания Жълтец. И после трябва да го скачваме надолу. Въженцата. Добре, че няма облак. Ама той да има ще стане ли жълт катерен, то се същия хуй. Тъй ре, член. Както и да е, живи здрави ще се преберем се някога. Както и да е. Кое да снимаме? Водата ли? Каква вода виждаш тук, ако няма виж? Да, аз затварям, че комитата сега ми се кара, че пак снимам много. Айде, до нови срещи!